Ало, Румянче, здрасти, Ганчева. Здрасти. Кажи ми набързо какво прави Кремена и децата, защото не съм ги чувала вече 7 година. Живи ли са, здрави ли са, как са? Живи са, здрави са, работят, децата учат. Къде е Кремена? Защо никой от нас не е чувал, нито пък приятелките, нито колежки? Нямам интернет и не съм ги видела 2 месеца. Как? Аз ти говоря за 7 години, не съм чувала Кремена. Къде е Кремена? Жива ли? 9 години имам, искам да ти кажа аз. Къде е Кремена? Ще подам жалба, момиче, защото ви използвате Ясен Янков, че е съученик на Ивелин Ганчев и Ганата по прякор. И знаеш ли какво ще стане, че има и други хора, които дето ме правите мене на луда само и само да не разбера какво става с Кремена, жива ли и кой ще й връща документи, при кого са, при Ясен ли, жалби, не знам с какво. Знаеш какво ще ви правят? Какви глупости, бе? Те с глупости съсипаха цял свят. Кажи ми, къде ми е детето? Къде е Кремена? Къде е Кремена, бе? Убили е Кремен. Какво е направил? Защото ми каза, че в щатите са се развели, че казал, че ще убива. На мен ми каза Солм, че уби афроамериканеца и Очолето. Ще вземе пари, ще си купи камиони. Купил си камиони, Кремена няма. Къде е Кремена, бе? Къде е Кремената? Питам децата, аз виждам информация. Къде ми е дъщерята? Питам те на 16 години и оженихте там за сина ти, без да ме питате. Да ме правите на луда. Знаеш какви престъпления правите ви, бе? Ще използвате Ясен Янков кмета. Знаеш, че ще отиде в затвора той. Къде е Кремена? Къде? Искам да знам Кремена, да й чуя гласа, нищо друго не искам. Искам да я чуя жива и здрава. Къде е Кремена? Къде е Кремена? Защо използвате Георги Карадачев? Аз да не съм умряла, защо използвате майка ми? Питам те, къде е Кремена? Къде е Кремената, питам? ФБР ще ви арестува, да знаете. Питам, къде е Кремена? Кажи, къде е дъщеря ми Кремената, питам.